Здравейте, сега ще снимам на Lucky Block Mod. Благодаря на Маги, че ми сложи този мод. И за всичко останало, малко ми са наблъскани кутийките. Това е първият официален клип, който започваме да снимаме сериозно с Криси. И да започваме вече. Цъкни бутона, аз съм чел това. Не. Цъкни само бутонче. Аз съм чул направя това Lucky Block. Това да е. Да. Това е с команда. Не, броените ставаш да вземеш в честа. Че приготвих и малко зад някакво бърка. Защото може да има много наблюдането в видеото. И да, здравейте, аз съм Джиф от моето БГ. Тя ме изви като да седя видеа. И сега прави един сервер, който е мултиплеер. Не знам дали си слушал, понеже трябва да слушалки. Вземи меч. Ще го взема. Епалки и го взяваш една епалка. Защото зомбито, ако се падне... Крипинг. Между другото, на версия 1.10 играла. Той е на тази 60 стърнова. Малко ти лай. Той започна това няма. Диамант и още диамант. Кокошки. Обърни са, там още. Селене, как се казва? Аха. То са полутни, бе. Мен се трябва. Няма броня. Ей, там отстрани. Ако има някоя паричка... падна ми се. Чакай да си пожелая нещо. Да ми се падат пари. Айде. Не съм си поръчала фойерверки. Падат са... как ти ладно мазно. Чакай. Някакъв път има такива неща, си преценя, защото понеже това име първи клип, който вече почва да се постоянно, ще е Майнкрафт. Още. Майнкрафт 1, Майнкрафт 2, така. Още. Тя също тази ги кърмиш. Ако искаш да може да не такова да става по-бързо. Между другото за тебе има кутийка. Сега ще щупя. Само хубаво това правя, това нещо Още един. О, майко, избирай. Какво е това? Избирай. Много трудничко тука. Чупи се. Фойерверки. Малко ти лаги. Идей си, но това е честна. Чест. Тука да бегам по-надалече. Чупи. Така, чупя. Това е бор. Все хубави неща ми се падат на мене. Всяко, но тук как се излиза? Скочи на честа човек. И започваме с кутийките. Яйца. Добре, само хубави работи на мене се падат. Ще окей. Ти знаеш какво е лук. Това вече е... Зеле. Да, сега е малко бързо. Не се падне някакъв кофти пак. Ти са поставени явно рандъм, защото хем добре, хем лошо. Но много такова ли си ги поставила? Какво ти са падли? Да. Ей! Ай! Не го дай, не го. Добре. Кутийките спокойно, дишай. Дишам. Ти като свършат кутийките, тогава ли приключваш клипа? Да. Най-накрая хубаво нещо. Цяло да видя това това. Така.
Меч. То мега мега. Май сега така. Май. Какво става? Какво се прави така? Не знам. И сега? Как да излизам? Чупя. Нямаш някакви блокчета. А, Имаш така лампи. Може ли това? О, то мега меч, ако знаеш колко е готин. Много е да бъгам. Аре! Сложих ти меч. Но имаш друг по-хубав. Аре! Това може да се побъркаш. Фу. Топа. Доста ти лаги. така. Хайде бе, много лаги. Ух! И проклетия с тебе. Убий го. Пази се от тука. Гледай го. Убий го. Махни се от тука, бе, Убий го с проклетио. меча. С меча, с меча. Махни се, проклетио. Меча, бе, не гаш. Проклетио. Пукни, бе. Хайде бе. Какво става? Аз бягам от това проклетио, гледай го прави. Хайде. Ой, тише. Аре, да, продължай. Ай. Она меч ти е огнен. Да, не ми костата. Вещица. Хубавица. Ти още гледаш малко чонкови, обаче заради луки блокса. Ай, как са? Включил. Бах, че тази вещица. Включил, какво се прави? Но то мисля, че ти свършиха и кутиите. Не, Вече. чинчи. Яко. Това ли беше? Да, това беше клипа. Чао.